истински мъже. Нямаме духалки, само расови коне. Бавно и зловещо заставаме чертата. Погледите пак се отбират на тълпата. Ай, всички искам да ви видя горе палеца. Усили до дупка, това е химна на бавареца. Така, здравейте потребители на YouTube, аз съм MagenizBG и днес ще направим втори клип на Minecraft Survival оцеляване. Така, в предишния клип снимах с съвсем различна програма и тук като влязох в мината и преди да сложа тези факли не се виждаше нищо и затова отрязах почти половината от клипчето, но сега снимам с друга снимачна програма и днес, т.е. сега трябва да виждате по-хубаво. Така, като начало ще се качим да си наберем да си наберем малко дърво. Да се отсечем. Така, мисля вече да направя обикновена къща, да не живея в мина, но и това ще се случи скоро. А в предишния клип, между другото, много гадно се получи, защото почти нищо не можахте да видите, но вече няма да е така. Трябва да преработим дърветата. А между другото, докато беше отрязан клипа, тук аз си събрах 3 железни килчета. Тук факлите. Сега ще си направя една брадва. Това вече се стъмни. Така. Ще легнем. Така, вече е сутрин и отиваме да събираме дърво. Между другото, аз сега имам 15 сабскрайбъра. Ново клипче на Minecraft ще правя на 20 сабскрайбъра. Само да знаете. Има едно момче, той също има канал в YouTube. Неговия канал се казва The Little Minecrafter. Така, искам само да му кажа, че много му се извинявам, защото той ми направи едно много хубаво интро. Аз не използвам него, така че само ще му кажа, че не използвам неговото интро, защото нещо стана след преинсталирането на моя компютър и всички интрота бяха изтрити и заради това трябваше да си направя ново. И The Little Minecrafter никога не го бих виждал на линия. Не го бях виждал на линия, за да го помоля да ми направи друго, защото аз не правя много хубави интрота. Той повече може да ги прави. Затова, моля ти се, брато, не се сърди. Не съм качил друго интро нарочно, само да знаеш, ако гледаш този клип. Сега ще копаем в мината, за да намерим малко желязо. Т.е. тук
желязо. Там има и въглища, би трябвало да има и желязо, но не знам това колко е вярно. Вече съм първо ниво. Т.е. първо enchant ниво. Но както и да е. Събрахме 16 въглища. Така и вече можем да започнем нашия строеж на самостоятелната ни къща. Мисля да е ето тук, само че трябва да го изчистя малко. Правилно. И ето тук ще бъде нашата къща. Ето. Ябълка. Не найдохме си ябълка. Така, не достигна един съмък. И това просто е тук ще вземем. Така и сега мисля така да го запълним отвътре. И от тук нагоре вървата. Или пък хора, знаете ли, всъщност, като се замисля, няма да качвам на склип на 20 сабскрайбера, а пък може да е още утре. Не знам. Още не съм решил. Но така ли да я направя? По-добре, ето, малко вече. Така и вече започнахме строежа на нашата къща. Така, сега се прибирам до в минута. Ще прибера тези неща. И мисля това да е за този епизод.
Мисля, че къщата стана хубава. Не чак толкова, но най-гордо ми допада. В други епизод ще го правим. Каквото има за правене. Така, това беше от мен за този клип. Лайквайте, сабскрайбвайте, коментирайте и ще се видим в следващия път.